Намираме се пред един уникален прорез, който показва залеза на Слънцето на 22 септември и 22 март. Слънцето, ние го заснехме с фотоапарат, в един момент малко преди залеза започна да слиза надолу в този прорез и застана в неговия център. В момента, в който той застана в центъра, няколко камъка започнаха да фосфорисцират. Виждате тук е този ръб, това ръбче също така започна да фосфорисцира, тази издатинка, но обърнете внимание още един път на прореза. В момента вие виждате къде ще залезе Слънцето. В момента Слънцето е така по-на запад, по-на юг всъщност, защото знаете, че колкото става по-студено, по-зимно, Слънцето залязва по-южно. И в такъв смисъл ние сме изправени пред поредният факт, че всички тези камъни, мегалити, ето тези камъни тук, тези камъни, това, което е надолу, тези камъни, нататък камъните, които стоят, и разбира се, този прорез, уникален прорез, изобразява само едно пътят на Слънцето.